Здравейте, момичета! Включвам се от колата и просто исках да ви покажа най-новата ми придобивка, а именно тази коса тук, която виждате, че ми стърчи като на таралеж. Това е новата коса, която ми покара след може би 3-4 месечен прием на VMG и Омега. Направо съм впечатлена, изумена. Уникално е, не съм го очаквала, просто случайно го забелязах, защото вече косата ми штръкна прекалено много нагоре и аз започнах да я забелязвам. Така че, тези от вас, които искате да ви покара нова коса, доверете се на VMG наистина с Омегата. Си го смесвах заедно в шейкърче, невероятно вкусно и расте коса. Не съм добавила или правила нещо друго извън приема на VMG и Омегата. Това е новото, което правех. Стандартната грижа за косата и серума за събуждане на костните фоликули. Аз така ли, че си го ползвам редовно, тъй като, както виждате, косата ми е доста изросена и третирана и няма начин без такава поддръжка, но истинската причина е VMG и Омега, храната отвътре, просто защото това е единственото ново нещо, което съм въвела. За тези от вас, които искат да разберат какъв е този серум за събуждане на костните фоликули, отбележете се в коментара под това видео и ще направя видео с точната рецепта за вас. Ако не сте чували какво всъщност е VMG и Омега, каква е тази комбинация, пишете ми и ще ви изпратя линк с намаление.